Здравейте, приятели! На семинарът "Как да преминем успешно семейна криза". Този семинар се провежда във връзка с националната инициатива Седмица на брака, който за поредна година се провежда в цяла България от 7 до 14 февруари. И нашата организация, като част от Национална асоциация "Поход за семейството", участваме точно с този семинар, който се провежда за първи път, тъй като това е моя разработка и ще го видите за първи път. Първо да кажем няколко думи за Поход за семейството и защо сме част от инициативата Седмица за брака. Поход за семейството е организация, която стартира 2018 година и утвърждава брака от мъж и жена, традиционните християнски общочовешки семейни ценности и добродетели и защитава правата на родителите и децата, без да се противопоставят. Като Поход за семейството, освен че поддържа традиционните семейни ценности, то не разграничава по никакъв начин семействата от тяхната религия. Тоест, независимо семейството каква религия изповядва, ние категорично сме в подкрепа на семейството и на неговите ценности. И така, този семинар има за цел да подпомогне семействата и младежите, които тепърва ще влязат в семейни взаимоотношения, и темата не случайно е избрана по този начин, защото всеки един от нас преминава през различни кризи в своя живот, но семейството като цяло преминава през повече кризи. И така, за тези, които не ме познават и в последствие ще гледат записа, казвам се Димитрина Иванова и съм дипломиран магистър-психолог, като в същото време от 7 години се занимавам с терапевтиране на семейства. Също така от 2009 година съм председател на Сдружение "Нов живот", което помага на жени и деца, преживели насилие, на хора с зависимости и на хора в неравностойно положение. Майка съм на 3 деца и съм съпруга от 30 години. Нека да преминем към темата вече. Първото, което и основно, което ще разгледаме, това е семейството като едно цяло. Всеки от вас мисля, че знае за това, че семейството е основната градивна единица на всяко едно общество. Семейството е основна социална единица и важен фактор за възпитанието на човека, защото в него се изграждат основите на човека като личност. Семейната среда е част от семейството и тя обхваща влиянието както на материалните, така и на духовните ценности в семейството. Обхваща също и нейната психологическа атмосфера и вътрешна организация на семейният живот. Средата е социално и културно обкръжение на семейния колектив и се характеризира с влияние на голям комплекс фактори. Конкретните материални и веществени условия, които пряко обуславят материалния, духовния живот и бит в семейството. Двамата съпрузи и тяхната специфична и социална демографска характеристика. Организацията на семейната среда, която отразява позицията на всеки член на семейството и неговите права и задължения, начина на живот на семейството и семейната култура. Семейството можем да го разгледаме и като група, която обаче има различни функции. Това е група, която е призвана да учреди и регулира сексуалния живот и раждането на децата. Но макар това да е основно за образуване на семейната група, често тя продължава да съществува дори тогава, когато сексуалната връзка не удовлетворява или раждането на децата е невъзможно, нежелателно или вече осъществено. По този начин терминът семейство
се отнася към първична група, съставена от двама родители. Естествени или законни. И най-малко с едно дете. Тоест, семейство могат да бъдат двама родители, които нямат все още деца. Това, че нямат деца, не означава, че не са семейство. Напротив, те са семейство. Също така, родителите знаем, че са законни родители, но имаме случаи, в които има и незаконни родители. И семейства, в които има едно дете. Следващото е, семействата биват женени или не женени двойки без деца. Те също се разглеждат като семейства. Например, в първия случай става въпрос за група от един родител и деца. Или група деца, живеещи заедно, които първоначално са имали един или двама родители, живеещи с тях. Знаете, че има случаи, в които децата губят родителите си и остават сами. Но те също продължават да бъдат семейство. Група родственици и техните деца, които живеят заедно. Видовете семейства кои са? На първо място ще разгледаме така нареченото нуклеарно семейство. То включва две поколения, съответно родители и деца. Може да се каже, че това е най-често срещаното семейство в нашето съвременно общество. Друг вид семейство е така нареченото разширено семейство. Това е семейство, в което съжителстват повече от две поколения. Обикновено това са баби или дядовци, които са също част от семейството. Следващият вид семейство е така нареченото непълно семейство. Тук става въпрос за семейство с един родител, едно дете или две деца. Другият вид семейство е двойно нуклеарното семейство. За първи път Аранс въвежда този термин за обозначаване на семейство след развод, в което детето е член на семейната система, която се състои от две домакинства – майчиното и бащиното. Следващият вид семейство е доведеното семейство. В този тип семейство единият или двамата са сключили брак, възрастни, имат деца от предишен съюз, за които основно място за живеене е новото домакинство. Друг вид семейство в нашето общество, което закона разглежда като семейство, това е семейство без брак или така наречената кохабитация, и то е най-разпространената алтернатива на узаконеното нуклеарно семейство. Друг вид семейство, което нашата държава също приема, е така нареченото приемно семейство. Приемната грижа влезе в България сравнително отскоро и тя включва приемни родители, които реално се грижат за дечица, които са изоставени, или дечица, чието родители внезапно са починали, поради което държавата поема грижата за тях. Тъй като най-добрата среда за децата, това е семейната среда, за да се развиват като личности, нашата държава е приела приемната грижа като доста сериозна, защото действително в България има много приемни родители и те се грижат за всички изоставени деца, които не растат в нормална семейна среда. Приемната грижа е осигуряване на временна грижа в семейна среда за деца и юноши, които поради различни причини не могат да живеят със собствените си семейства. И така, преминаваме към същността на нашият семинар. Какво представлява семейната криза? Думата криза произлиза от гръцки и означава вземане на решение. Хората, изпаднали в криза, в разгара на нейното разгръщане, са изправени пред дилемата да се справят с емоционалните последици от кризата по два възможни начина – продуктивен или непродуктивен.
Когато имаме семейна криза, това означава, че има проблем, който не може да бъде решен. И преди да продължим, само ще разгледам, ще маркирам кризите на човека през неговия живот. Това са кризи, през които преминава абсолютно всеки един човек от нас. Това е кризата на раждането, първата криза, свързана с смяна на средата на бебчето. Много добре знаете, то преминава от течна в въздушна среда на живот и промяната в взаимоотношенията между майка и дете. Втората криза, това е кризата на първата годинка на всяко детенце. Следващата криза е криза на 3-годишната възраст, когато децата се налага да преминат от домашна и семейна среда в средата на детските заведения или така наречените градини. Тогава детето преминава през кризата на 3-годишната възраст. Следващата криза е предучилищната възраст. Друга криза е началната училищна възраст. Следващата е средната училищна възраст. Следва кризата на юношеството. Всеки един от нас преминава през такава криза. Или така наречената криза на пубертета. Кризата на ранната зряла възраст, която стартира от 18 годишна възраст до 20 години. Криза на средната зряла възраст, която е между 20 и 40 годишна възраст. Тоест, всеки един от нас индивидуално преминава през тези кризи. Другата криза е кризата на средната зряла възраст. Аз се споменах между 20 и 40. Кризата на късната зряла възраст между 40 и 60 години. И така. Но тук говорим конкретно за семейната криза. Споменахме, че семейната криза е свързана с проблем, през който преминават семейството като двойка и на който не могат да намерят решение. Какво следва от това? Някои от партньорите се отдалечават един от друг. Друго следствие от семейна криза е конфликтите, които стават неовладяни. Друго последствие на семейната криза е това, че се получава неразбирателство между двамата партньори. И в един момент имаме чувството все едно, че говорим на съвсем различни езици с човека до нас, който естествено да го познаваме. Също така се стига до отчуждаване. Ето, вижте едната от картинките е много интересна. Двама души лежат на едно и също легло, но виждате как са застанали един към друг с гръб, което означава, че те определено не поддържат някаква близост, по-голяма близост помежду си. Т.е. те имат някаква степен на близост, щом са в едно легло, но самият факт, че са с гръб един към друг, показва отчужденост, отдалечаване. За всяко семейство е нормално да премине през криза от първата година на съжителството си. Тоест няма значение дали има брак или не. Всяко семейство преминава през такава криза, защото много често след първата година партньорите достигат до различно осъзнаване за същността на другия. Вижте, много е различно да се познаваме с някого от 10 години, но съвсем различно е да започнем да живеем заедно един с друг. Нещата коренно се променят и това е нещо съвсем нормално. Освен това е доказано от учените психолози, че една двойка, когато са влюбени и се срещнат първоначално, в мозъка се отделят различни хормони, вещества, имаш чувството, че се рееш на розови облаци, всичко ти е красиво, прекрасно, но след първата година, не знам как, но е доказано, това вещество вече не съществува в мозъка на човека. И в един момент съм чувала, има двойки, които казват: аз имам чувство, че стоя срещу съвсем различен човек. Този човек не го познавам. Как става това? Вижте, има някои нормални периоди, етапи, през които преминаваме и е доказано, че семейните двойки преминават през следните кризи. Криза на първата година,
криза на 4-та година, криза на 7-та година и оттам нататък през 7 години. С какво са свързани тези кризи? На първо място, раждането на първото дете е нещо, което води преди всичко до индивидуална криза на майката. Това е нещо съвсем нормално. Тя преживява една изключително травмираща трансформация за себе си, за да може да даде живот на детето си. Тоест, на първо място имаме криза с майката. Независимо дали е осъзната или не е осъзната. Тя преминава през тази криза, докато роди детето и след като го роди, също има изследвания, които доказват, че доста от жените изпадат в така наречената следродилна депресия. Някои от тях по-трудно се възстановяват от тези периоди, други по-лесно. Всичко е строго индивидуално. Тази индивидуална криза често съвпада с криза в семейството като цяло. И сега тук ще разгледаме, ще преминем към това, за което говорих, кризата на индивидуалното ниво, за което споменах, към криза на ниво микросистема. Кризата на ниво микросистема касае семейството, защото то е една малка микросистема. Споменахме, че индивидуалната криза е когато касае един от двамата партньори, независимо за какво става въпрос. Партньорът, който е примерно мъжът, може да преминава също през негова си индивидуална криза, която той не споделя с партньорката си. И когато тези две кризи се обединят на двамата партньори, тези две кризи задължително преминават на ниво макросистема и обхващат цялото семейство. Тоест, дори те да не осъзнават, тази криза ще обхване и техните деца, ако имат деца. Симптомите могат да бъдат най-различни. Това е тревожност, безпокойство. Психосоматиката е свързана с безсъние, невъзможност да спим, невъзможност да се справяме с нашите ежедневни задължения. Имам клиенти, с които работя, които споделят, че дори в даден момент те не могат да работят. Тоест, кризата оказва влияние и на работният им процес. Но когато е на ниво микросистема в семейството, тогава задължително присъстват и конфликтите. Неразбиране на партньорите един с друг. Статистиката в България показва, че 50% от двойките се разделят или развеждат до 4-та си година на съжителство. 4-та, 5-та година максимум. Тоест, извода, до който лично аз достигам, е, че 50% от семейните двойки не могат да се справят с кризите, които настъпват в техния живот. И искам да ви кажа, че тези кризи са напълно нормални. Изключвам случаите, в които имаме насилие в семейството, изключвам случаите, в които имаме един от двамата партньори е насилник, има някакви зависимости. Това също е възможно. Един от партньорите да има зависимости, проблеми с алкохол, наркотици, хазарт или други видове зависимости. Сега една от най-разпространените зависимости е зависимости към компютрите. Даже съвсем наскоро един мой пациент сподели, който е на 34 години, когото лично консултирам. Той е баща, има 2 деца, съпруга, но е установил, че има зависимост към компютъра. И за да избяга от ежедневието си или проблемите, които има, той се занимава нон-стоп с гейминг. Като този гейминг на него му отнема от времето, през което трябва да спи. Тоест, той е IT специалист, работи, има си график през деня, може и да е половин работен ден или време, през което да извърши назначената му работа от работодателя, но
не осъзнавайки, че преминава през индивидуална криза и че има някаква зависимост, той е започнал постепенно да разрушава взаимоотношенията със своята съпруга. Естествено и с децата. Тоест имаме криза на ниво микросистема. Кризата на ниво макросистема включва тогава, когато ние имаме проблеми не само в семейството, но вече те започват да оказват влияние върху нашите близки, роднини, майка, баща, приятели, социално обкръжение. В един момент хората започват да те питат какво се случва с теб, през какво преминаваш, имаш ли някакви проблеми, имаш ли към кого да се обърнеш за помощ. Искам да ви кажа, че често тези хора не осъзнават, че минават през криза. И ние не бива да ги обвиняваме или по някакъв начин да ги мачкаме. Това не е правилно в никакъв случай. Ако нашият партньор е в такава позиция, че той преминава през лична и индивидуална криза, ние като партньор е редно да се опитаме да му помогнем. Ако дефинираме някакъв проблем, не е добра стратегия да започнем да обвиняваме човека до нас. Разберете, всеки от нас преминава през различни кризи. Моето семейство също не е застраховано, въпреки че със съпругът ми до година правим 30 години брак. Това не означава, че ние сме съвършеното семейство. Напротив, ние също преминаваме през нашите кризи. Разликата в това е, че вече сме стигнали до ниво на осъзнатост, в което да разбираме, че партньорът ни има проблем. И ако ти не можеш да помогнеш на своя партньор, най-доброто решение е да потърсиш някой, който би могъл да му помогне. Говорим чисто професионално. Често някои хора правят следната грешка. Когато имат някакъв сериозен проблем, се обаждат на добър приятел, излизат на кафе. Не, че съм против това, разберете. Нищо лошо няма да излезете с приятел на кафе. Но искам да ви кажа, че освен да ви изслуша този човек, той няма да ви помогне по никакъв друг начин. Тоест, добрият приятел не може да ми даде професионален съвет как да премина през криза. Особено семейна криза. В този случай, задължително лично аз препоръчвам специалист, психолог или психотерапевт, ако проблемът е по-сериозен. Да, с семейна криза може да се справим и по други начини. Понякога това някой да ни изслуша е добре дошло за нас. Дори когато може да си излееш душата пред някой човек, пак казвам, доверен човек. Не се разкривайте пред всеки, защото често проблемите в семейството възникват поради някой, който се оказва клюкар в последствие. Не бива семейството да бъде изложено. Да, тук някои младежи се усмихват, обаче това е наистина така. Аз знам за случаи, в които приятели развалят семейства. И то най-умишлено, целенасочено, чрез някои шеги и така нататък. Пазете семейството си и пазете, пазете семейството си от това чужди хора да навлизат в него. Пазете семейството си от това дори да прекалено загрижени приятели или близки хора да навлизат в него. Хубаво е да имаме здравословни граници. Какво означава здравословни граници? Здравословните граници означава, че когато аз имам проблем с моят съпруг, аз не желая да го споделя, например, с моята майка. Тя е на 70 години. Естествено, това е съвсем друго поколение. Дори и по-млада да е, аз не желая да я въвличам и да я натоварвам с проблемите на моето семейство. Да поставиш здравословни граници не означава, че не обичаш близките и роднините си. Не, напротив. Ние ги обичаме. Обичаме братята си, сестрите си, майка си, баща си. Но аз не желая да разкривам проблемът, който имам аз със съпругът ми
Пред моята майка или пред моя баща? Защо? Защото те могат да заемат неправилна позиция и могат да окажат негативно влияние понякога върху моето семейство. И така, макросистема, казахме, че кризата засяга вече и хората около нас. Кризата на ниво мегасистема, това означава, че са замесени голям кръг от хора, социалното ми обкръжение и хора, напълно възможно, от приятелският ми кръг, от кръга на работата, където работя. Преди да преминем към справянето с семейната криза, искам да посоча фазите, през които тя преминава. Първата фаза, това е проблем, който протича в обичайния си ритъм на протичане, но който засяга хомеостазата в човека. Втората фаза е тогава, когато при липса на успех в първоначалните опити за решаването на проблема и продължаващото въздействие на стимула, се повишава напрежението и човек прави различни опити, за да го свали. Тоест, симптомите, които наблюдаваме при криза, пак казвам, това са тревожност, безпокойство, безсъние. Човек започва да реагира понякога агресивно, защото той се чувства неразбран и дори често се чувства отхвърлен. Третата фаза е свързана с по-нататъчно повишение на напрежението и започва да се превръща в необходим праг като мощен вътрешен стимул, мобилизиращ вътрешните и външните ресурси на организма. Понякога в тази ситуация човек може да използва непознати и непривични за него методи, за да парира проблема. В четвърта фаза, при тази фаза, ако действието на проблема продължи и той не бъде разрешен удовлетворяващо, тогава напрежението се покачва отвъд прага на поносимост, което може да има тежки последици за личността. И така, тук някои от симптомите ще спомена. На индивидуално ниво казахме, когато касае само единия партньор. Проява на чувство за дискомфорт и тревожност. Старите модели на общуване са неефективни към настоящето. Тоест, ако ние сме свикнали да комуникираме с нашия партньор по един начин, по време на семейна криза старият модел се оказва неефективен. Той няма да работи. При кризата на микрониво симптомите са параметрите на сплотеност се променят. Променя се и гъвкавостта на семейната система. Наблюдава се промяна на ролевата структура. Ролевата структура какво означава? Тя е свързана с следното. Знаем, че в семейството всеки един от нас има своята роля. Жената приема ролята на майка, когато се родят децата. Мъжът приема ролята на баща, когато се родят децата. Всеки един от двамата има определен вид права, но и задължения, отговорности. При семейна криза се наблюдава промяна в ролевата структура, т.е. ролите може да се разменят между двамата партньори и много често се наблюдава дори безотговорно поведение на някой от партньорите. Стига се до негативни емоции, чувство за неудовлетвореност от семейните отношения. Също така на ниво микрониво, т.е. на ниво в семейството, може да настъпи
застиване в семейните отношения, традиции и ритуали. Тоест, няма никакво развитие в тази посока. Застиване на семейните отношения. На ниво макросистема, свързана с обкръжаващата ни околна среда, може да се наруши ролевата структура на разширеното семейство, т.е. там, където има баби, дядовци, дядото започва да замества бащата, а майката, т.е. бабата, започва да замества дъщерята. Справяне с семейната криза. Аз ще помоля моята асистентка да дойде тук да пише нещо на дъската. Да. Защото по време на семейната криза имаме и различни стадии. Първият стадий е първично напрежение. Какво означава първично напрежение? Вижте, за да сме наясно, че сме в семейна, т.е. за да разрешим дадена семейна криза, ние трябва да сме наясно, че се намираме в такава криза. Една много мъдра книга казва: ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Тоест, когато ти осъзнаеш в каква ситуация се намираш и че се намираш в криза, независимо дали е индивидуална или семейна, това означава, че ти можеш да започнеш да мислиш в тази посока как да се справиш с тази криза. Ако човек не знае, че се намира в такава криза, той няма да може да реагира адекватно. По същия начин, когато някой ми се обади и каже: моят партньор има сериозен проблем, мога ли да го доведа при вас? И аз казвам: ами не можете да го доведете при мен. И те казват в повече случаи: защо? Аз ще му кажа и той ще дойде. И аз обяснявам: вижте, той ще дойде заради вас, няма да дойде заради себе си. И идеята е човек да може да помогне сам на себе си. Ние няма как да помогнем на някой, аз няма как да помогна на някой, който не иска сам да си помогне. Или ако самият той не осъзнава, че има нужда от помощ. И така, първичното напрежение е свързано, този стадий е свързан с изпитването на дискомфорт в следствие на реакция на въздействието на стресора. Т.е. отстрани има някакъв стимул, някакъв стресор, който преживява такова напрежение. Човек се опитва да се справи сам, разчитайки на собствените си сили и опит. В доста случаи хората се справят сами. Стига да са достатъчно информирани, образовани, могат да се справят с този стадий. Вторият стадий е дезорганизация. През този период нараства безпокойството, объркаността, безпомощността и погрешни опити за справяне. Третият стадий, това е превратната точка, при която настъпва мобилизация, за да може организма и мозъка сам да се справи с често несъзнаваното, но отново на несъзнателно ниво. Така че проблемът да се реши, видоизмени или да избяга от него. Виждаме, че в този момент на превратната точка човек може да направи опити да избяга от проблема. Често това става с раздяла на двойките. При семейните двойки, независимо дали живеят с брак или на семейни начала, те избират да избягат от проблема. Само че знаете ли какъв е по-сериозният проблем? Когато избягат от този партньор, с който не са си решили проблема,
Следващия път, когато се обвързват с друг човек, те отново ще стигнат до същия проблем. Това е една цикличност. Ако ти не се справиш с даден проблем на определено ниво, следващия път, когато се сблъскаш с него, ти отново се справиш с същия проблем. И в повече случаи, когато съветвам двойките, казвам следното. Виж, ако този човек не ти причинява някакво психическо или физическо насилие, независимо дали от страна на мъжа или на жената, не само мъжа може да бъде насилник. Искам да ви кажа, че има и жени, които са изключителни манипулатори и насилници. Тоест, чрез психически тормоз манипулират партньора си. Така, ако липсва това, т.е. ако липсва насилието, ако липсва някакъв по-сериозен проблем като зависимост, аз съветвам партньорите да запазят взаимоотношенията си. Със сигурност могат да намерят начин отново да стигнат един до друг. Дори и с терапия. Следващият стадий е реорганизация. Това е стадия, в който ако човек сам или с чужда помощ е постигнал овладяване на проблема, т.е. успява човек сам да се справи с проблема, той преминава в реорганизиране на психическата му дейност. Ако не успее да се справи с проблема, се наблюдава задълбочаване на психическата деорганизация и се стига до по-сериозни проблеми, като депресия и психози. Често партньорът не знае през какво преминава неговата половинка, т.е. мъжът не знае съпругата му през какво преминава или тя не знае партньорът през какво преминава, опитва се да се справи сам, пробва най-различни варианти, но в един момент не успява. И ако партньорът до него не е достатъчно информиран да разбере, че човекът до него е в депресия или в тежка психоза вече, нещата наистина стигат до раздяла. Но ако твоят партньор е достатъчно интелигентен, той ще каже, виж какво, виждам, че преминаваш през нещо сериозно. Ако не искаш аз да ти помогна, ако аз не съм човека, който може да те подкрепи, нека да се обърнем към специалист. Няма нищо срамно в това. Вижте, това не означава, че сме луди. Да потърсим помощ от психолог или психотерапевт не означава, че имаме психически проблеми, че сме луди и така нататък. Това е много неправилно разбиране в нашето общество. Напротив, психологът какво извършва? Психологът извършва следната дейност. Той е човекът, който ще ви изслуша и ако имате желание да поискате съвет от него, той може да ви даде професионален съвет. Ако не може да се справя с ситуацията, тогава е необходимо да се намеси психотерапевт, като задачата на терапевта е да ви подкрепи в етапите, през които ще преминете на кризата, за да се справите успешно. И така. Друг стадий, и това е всъщност последния стадий, е възстановяването. Може да настъпи като естествен посткризисен процес или с помощта на терапевт, за да може човек да се научи на нови начини за справяне. И така, съветите, които аз лично бих дала за справянето с семейна криза, са следните. Имайки предвид и дългогодишният ми опит в тази област и като майка на 3 дъщери, мисля, че мога да бъда много полезна в тази област. Това, което аз ще дам като съвети е следното. На първо място, трябва да си зададем въпроса, осъзнаваме ли в какво състояние се намираме. На второ място, много често при семейните кризи се наблюдава липса на диалог. Какво имам предвид, когато казвам липса на диалог? Нека да обърнем внимание на 2 термина, много важни. Така, първият термин е комуникация.
И вторият термин е общуване. Знаете ли, че много често хората не правят разлика между комуникация и между общуване? А всъщност има разлика между двете понятия. Комуникация означава моят съпруг да дойде и да ме информира за нещо. Примерно се прибира от дома и казва: Дими, днес ми се случи това и това и това. Взима си храната, сяда на масата и си включва телевизора. Това е комуникация. Обаче, общуването е когато ние получаваме обратна връзка от партньора. Има разлика между това да дойда и просто да ти снеса една информация как е минал днес моя ден и ти само да стоиш, да ме изслушаш и да кимаш с глава. А съвсем различно е ние с теб да влезем в общуване. Аз да ти върна как приемам това, което ти ми казваш, как ми се струва, ти да изслушаш моето мнение, а не просто да влезеш в режим на отпускане. Не, че има нещо лошо в това, разберете. Мъжът и жената, ние сме коренно различни по начина си на възприятие. Ние сме коренно различни по начина си на мислене. Мъжът няма нужда много да мисли, защото той мисли за основните неща. Така е създаден. Мозъкът му така е устроен. Той да мисли за главните неща. Ние, жените, сме в детайлите. Ние много обичаме да говорим. Много обичаме, ето как се усмихва моя съпруг, защото знае колко много обичам да говоря. Много обичаме, като седнем, сипваме си чаша вино или нещо друго и започваме да говорим и аз се обяснявам толкова разгорещено и в един момент го виждам как той ми се усмихва, кима, обаче него това изобщо не го интересува. Той просто ме слуша от уважение към мен. И след това се включва в разговора, задава ми въпроси. Това вече е общуване, разбирате ли? Това е наистина общуване. Така, по време на семейна криза категорично липсва диалога. Това е огромна грешка. Приятели, ако сте в семейна криза, върнете се към диалога. Това е основното нещо, за да разрешите даден проблем. Без общуване, без диалог, проблемът не може да бъде решен. Друг проблем – чуваемост. Има ли чуваемост? Наскоро разговарях с една клиентка и тя каза следното. Много ми тежи и много ми е тежко. Също има дългогодишен брак с съпруга си и тя сподели: много ми тежи и много ми е тежко това, че аз не виждам никаква чуваемост от страна на партньора си. Имам чувство, че говоря на стената пред себе си. Да, мъжът ти стои в стаята пред нея, но той изобщо не я чува. Нито я разбира. И това за партньора е изключително тежко, искам да ви кажа. Тоест, ако ние започнем да чуваме това, което партньорът ни говори и да го приемаме за сериозно, е един от начините да се справим с кризата. Това да търсим заедно. Следващото е заедност. Заедност в взаимоотношенията. Търсим ли заедно да разрешаваме нашите проблеми? Търсим ли заедно да правим нещо? Много често двойките, които имат повече от 5 години брак, те влизат в една рутина и започват да приемат партньора за даденост. И това искам да ви кажа, че се случва при всички двойки. Въпросът е обаче, когато влезна в тази рутина, какво правя? Какво очаквам? Очаквам партньорът ми да направи нещо или аз взимам решение да направя нещо? При нас във взаимоотношенията с моя съпруг, в повечето случаи аз взимам решение да разнообразя. Той просто така е устроен и аз така съм го приела и така го обичам. Че той няма кой знае колко голямо въображение да разнообрази нашият брак. И винаги, когато се случва нещо интересно, това е защото аз съм взела това решение.
Но аз не се сърдя за това. Ако видите, че вашият партньор е пасивен в това отношение, ами тогава вие направете нещо. Защото най-лесното е да застанете и да кажете: ти си такъв, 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 такъв. Епитети може да изреждате от днес до утре. Въпросът е обаче, аз какво правя в тази връзка? Нали? Дали бих могъл да бъда помощник на моя партньор? Дали като жена бих могла да му помогна, вместо да го обвинявам или да го опреквам? Мога ли да му помогна? Това е стъпка към решаването на проблема. Да правим нещо заедно. Знаете ли, че е доказано, ако партньорите, тези, които да речем вече имат повече от 5 години брак, ако партньорите си отделят седмично по 5 часа да бъдат заедно, да правят нещо заедно, независимо какво, това сплотява много връзката. Това е доказано. 5 часа седмично. Да правим нещо заедно с партньора си. Независимо какво. Може да спортуваме заедно. Можем да отидем на почивка. Можем 5 часа да отделим за някое заведение, на ресторант. Може да отидем на разходка. Варианти има толкова много, разбирате ли? Замислете се върху това. 5 часа седмично. Може да работите от понеделник до събота. Например, в нашето семейство имаме закон. Неделята е време за това да бъдем заедно семейството и да правим нещо заедно. Заедно да правим нещо, което доставя удоволствие на цялото семейство. Тъй като нашите деца са вече големи, ако искат да бъдат с нас, окей, няма проблем. Ако не желаят, ние с съпруга ми задължително в неделя ще бъдем заедно. Разбирате ли? Пробвайте да видите. 5 часа седмично може да си разрешите сериозни проблеми. Нещо друго, което помага при семейните кризи. Това е възхищението към партньора. Знаете ли, че много хора, това мога да го говоря и от практиката си, много хора спират да се възхищават на човека до тях. След 5-та година те започват да приемат партньора си за даденост, което наистина е груба грешка. Защо? Защото в крайна сметка преди 5 години да се съберем заедно като семейство или като двойка, ние сме харесали нещо в този човек до нас. Какво се е случило след тези 5 години, че сме започнали да го приемаме като даденост, като нещо, което ти принадлежи, защото го заслужаваш? Не. Нищо не ти принадлежи, защото заслужаваш, разбирате ли? Особено партньора. Тоест, ти за да задържиш този човек до себе си толкова време, ти трябва да направиш нещо, ти трябва да инвестираш в тази връзка, да инвестираш време, да инвестираш финанси. Повечето хора инвестират финанси, за да си разширят бизнеса или за да отворят бизнес, което нямам нищо против. Не ме разбирайте неправилно. Аз подкрепям бизнесмените. Обаче, защо по същия начин да не инвестираме и в нашите взаимоотношения? Защо по същия начин да не отделим, например, има хора, които дават 1000, 2000, 10 000 за гейминг игра, например. Ами добре, дайте да видим тези 10 000, да ги дадем примерно или 5000 или 1000 лева, да ги дадем за взаимоотношенията с партньорът ми. Да ги инвестирам в това. Какво ще се случи тогава? И възхищението към другия означава да не спирам да ценя човека до себе си. Това е нещо, на което лично аз съм се научила, защото все пак, разбирате, 30 години брак не са никак малко. И много често ме питат, и трите ви деца ли са от един и същи мъж? И на мен всеки път ми се налага да обяснявам, че трите ми деца са от един и същи мъж.
Разбирате ли докъде е стигнала ценностната система на нашето общество? Защо да е невъзможно това? Защо да нямаш един партньор толкова дълго време? Ако човекът до теб си харесал преди 30 години, защо и след 30 години да не го харесваш също? И така, да не спираме да се възхищаваме на човека до нас, на неговите качества. Той със сигурност има положителни качества. Все пак сте харесали нещо в него преди толкова време, за да решите да бъдете заедно и да създавате деца. Така. Друго решение на проблема е, често препоръчвам, може много странно да ви се стори, пост и молитва. Поста и молитвата много често помагат. Християните знаят това, а този, който не е пробвал пост и молитва, може да пробва. Повярвайте ми, ще преминете на друго духовно ниво. И така, друг начин, за да премина успешно кризата. Успявам ли да вляза в обувките на човека до себе си? Няма да забравя, когато децата ни бяха малки. Моя съпруг имаше един приятел, той все още е жив и той винаги казваше така: на една жена и трябват мокри дърва, много деца и да няма време да мисли за глупости. Това беше основното твърдение тогава на този наш общ приятел. И знаете ли, аз реших да направя следното. И си казах, добре, моя съпруг смята, че едва ли не, нали, какво правя вкъщи, като си стои и като гледам децата? То не е нещо сериозно това, нали? И аз си казах, добре, знаеш ли, днес имам нужда да отида до университета и да прекарам време от сутринта до вечерта там, налага се и така нататък, имам ангажимент. Ще може ли да гледаш децата, трите ни деца, да се погрижиш за тях? И той каза, окей, няма проблем, ще остана с децата. И така, за първи път моят съпруг участва в гледането на трите ни дъщери. Имаше още един случай, в който го помолих за същата услуга, защото в повече случаи аз си гледах сама децата. Той е бивш офицер, военен, знаете, те са много ангажирани и така нататък. Но въпреки това той се съгласи. И постепенно аз започнах да го въвеждам в това, какво означава да влезеш в обувките на другия, на човека до себе си. Аз не съм се опитвала да влезна в неговите обувки, не искам да знам какво е да си командващ на рота, на взвод, на много мъже. Не искам да знам. Но си представям колко е отговорна тази задача. И когато влезеш в обувките на другия, искам да ви кажа, че се променя начинът ни на мислене. Възприятието ни се променя. Струва си да опитаме. И така, следващото, което би могло да ни помогне да преминем през кризата, е разбирането. Разбирам ли човекът до мен? Опитвам ли се да го разбера как се чувства той? Или просто слушам през какво преминава? Разбирането означава да изпитваме емпатия към другия. Това означава да се опитам не само да влезна в обувките на другия, но наистина да разбера как се чувства той, през какво преминава, полагам ли усилия за това. Това е много ценно, повярвайте ми. Давам ли си сметка, че аз принадлежа на моето семейство? Възприемам ли се като част от семейството? Наскоро консултирах един клиент, той е на 34 години, има 2 деца, съпруга. И докато провеждаме терапията, в един момент аз се обърнах и му казах, ти разбираш ли, че вече не си просто мъжът на твоята съпруга или на твоята партньорка? Сега вече ти си съпруг и баща.
Знаете ли, че този човек много сериозно се замисли? Аз не очаквах. Той се замисли и реално започна да осъзнава, че той не е там в това семейство само единствено за да осигурява финанси. Той не е там като един работник или финансов снабдител. Той е и съпруг, и баща. Това са още две роли. Тоест, осъзнаваме ли, че ние сме част от нашето семейство, че аз съм съпруга на моят съпруг, аз съм неговата половинка, аз не съм само майка на неговите деца. Той има нужда от мен да прекарва време с мен. Аз имам нужда от това той да прекарва време с мен. Осъзнаваме ли тези неща? Ние не сме просто снабдители на финанси. Ние не сме за децата си някакви учители, които да ги възпитаме и да ги научим на първо, второ и трето. Не, че това е лошо. Възпитанието на детето и на личността става в семейството. Личността на детето се изгражда в границите на семейството. Да, разбира се, след време, когато влезе в тинейджърска възраст и пубертета, то започва да поема навици и заучава неща от околната среда. От съученици, приятели, от улицата. От улицата в най-лошия случай, най-тежкия случай. Така че отговорността ни на нас, като родители, да бъдем отговорни не само за децата си, за тяхното възпитание, за тяхното израстване, развитие, и духовно също, не само личностно, и духовно. Изграждането на ценностната система става точно в семейството. Толкова много деца има, които вече са в окаяно състояние. Има статистика, съвсем наскоро я слушах по новините. 70% от младежите между 12 и 17 годишна възраст са употребили наркотици и алкохол. Вие разбирате ли за какво говорим? 70% от младежите между 12 и 17 години вече са употребили такива психоактивни вещества. Това означава, че семейството го няма. Семейството като единица в обществото е абсолютен аут, провал. Аз бих го нарекла провал. Защото поколението ни показва точно това. Поколението след нас показва точно това. И така, всичко това, което споменахме, са основни неща, които биха могли да ни помогнат за справянето с кризата. И нещо друго, което искам да спомена, времето напредна. Изпитваме ли почет и уважение към партньора до нас? Почет и уважение означава аз да уважавам човекът до мен като глава на семейството, като съпруг, баща на моите деца. Как го уважавам? Поведението ми показва това. Мъжът изпитва ли уважение към своята половинка? Да, това е момичето, което сте срещнали преди 5, преди 10 години, но това момиче може да се е променило вследствие на раждания на децата. Това момиче може да се е променило вследствие на индивидуални кризи, през които преминава. Искам ли да остана с нея, за да продължим да градим нашето семейство, или искам да я оставя сама, защото вече не ми харесва и не е същото момиче, което съм срещнала преди 5 или 10 години? Ще взема ли решение да й помогна или да му помогна да премине през семейна криза или индивидуална криза? В семейната криза винаги са двама. Когато някой партньор тръгне да ми обяснява как неговата половинка е изцяло виновна за техните взаимоотношения, се обръщам и му казвам следното. В тези взаимоотношения сте двама. Това означава, че не може само единия партньор да е абсолютно виновен за вашите взаимоотношения. Седни и помисли. Вие сте двама в тези взаимоотношения, което означава, че двамата трябва да поемете поравно вината. Така че
Никога единия партньор не е само той виновен, независимо какво се случва в семейството. Пак казвам, изключвам случаите на насилие, където вече имаме проблеми психически на партньора и така нататък, и зависимости. Добре, нещо, което не споменах за кризите, е така наречената ситуационна криза, с която и ще приключа днес и ще ви дам възможност, ако имате въпроси за задаване по темата. Ситуационната криза е криза, която настъпва при момент, в който е абсолютно неочакван за цялото семейство. Тоест, това може да е смърт на близък човек, това може да е съобщаване на тежка диагноза. Това категорично е ситуационна криза. През тази криза винаги препоръчвам, ако човекът не може да се справи сам, задължително психолог или психотерапевт. Защото има случаи, в които се стига до фатален край. Но все пак е нормално пак от период 1 година човека да се опита да се възстанови. В случаите, в които той не се възстанови, наистина е редно тогава вече да се намеси професионалист. И така, радвам се, че имахме възможност да бъдем заедно и да разгледаме тази тема, семейната криза, и че имахме възможност да влезем така в една средна дълбочина на проблема. Мисля, че за този период от време, като информация, това е достатъчно на всеки един от вас. Давам ви възможност, можем да направим кратка почивка за 5 минути. Ако имате някакви въпроси, независимо какви, свързани с семейните кризи или другите видове кризи, може да ги задавате и да ги обсъждаме. Ако мога да ви отговоря, естествено, за мен ще бъде удоволствие. Благодаря ви за вниманието.